Здравейте, хора! Здравейте, хора! Днес купихме едно яйце. Такова. Хари Потър. Киндер, да, Хари Потър, което кода му е 43 SO. И сега ще го отворим и ще видим какво е. И здравейте отново! Сега много искам да ми се падне изотния Хари Потър, защото ми е последната фигурка, която ми трябва, за да си попълня цялата колекция. Сега да разклатим. Добре, тежко е, хубаво е, сега ще го отворим. Ето, вече сме го отворили, изяли сме каремчето. И сега моментът на истината. И дали ще стане нещо? И ето го, мили хора. Това е златния Хари Потър. Моля ви се, дайте лайк и subscribe.